Това са им лицата. Да знаете, тук са забрани всички журналисти. Ето, може да се вгледате в лицата им. Това са лицата на българската журналистика. Ето ги. Ето, лицата на българската журналистика. Ето, идват. Вижте ги, добре. Ето, лицата на българската журналистика. Ето, вижте, само фейс. Не само малко фейс. Няма. За хората трябва да дадат хубавите физиономии. Моля ви се, по-малко, по-леко с агресията, да не се видим в съда, ако обичате, госпожо. На обществено място сте, ще вас снимам колкото си желая. Да не сте дошли на делото ми, ще вас снимам. Ето, виж. Не ми бутай телефона. Не ми бутай телефона. Това е ли? Каква заплаха? Ето снимам. Това имам право да вас снимам. Не желая да бъда снимен. Това публично място сте, публична личност. А, ето, снимаме. Това е журналистка. Как се казва, че между другото? Коя медия си? Ние ще разберем така или иначе. Това е журналистиката на България. Показва средни пръсти. Супер възпитани хора. Това сигурно са от уния селските статии, които пишат на... Както при вас е позволено, така и при мен е позволено. Не задам въпроса на вас. Ами да бяхте го радали на хамен. Опа, леко, се обича.